Здравейте, потребители на VBOX и на YouTube. Това е един от моите светове на креатив и днес ще ви покажа нещо много яко, не снимка е, което ме изуми като влязах, да ви кажа честно, това не съм го правил аз. Погледнете как селен вилиджър, зомби вилиджър е с тикви на глава. Това не съм го слагал аз. Ето, както може да видите тук, скелети с тиквени глави. Ето, даже и зомби. Влизам да играя и е там достроявах един блок, ако искате ще ви го покажа. И хода да ги търся и какво да видя, гледайте колко скелети с тиквени глави. И зомбита? Това не знам. Това направо ме изуми. Да, това... Лес, брони с такова, ама... Е, последна глава. Ама, с тикви на глава. И само да знаете, че като ги убиете... Няма да ви дадат тиквите. А това е малко тъпичко, защото как са се здобили с тикви, не разбирам. Просто това не разбирам. С тикви, не са с тикви. Ето, тук пак. Това е просто невероятно. Аз просто... Е, да се е така, с брони, добре. Ма, като го убиеш, добре. Ма... Това с тикви тима църву. Личи крата, личи. Да, тук съм спал различни неща. Ама това да са с тиквите с зомбита и дивоти и скелети, това направо невероятно. Това как? Кой го измислил това е? Да са с тиквени глави. Кой го измислил? Това ново ли е? Някакъв бъкле. Ето. Сега пак с динен финер. Пусни го е. Край парите няма да ги бил. Тук прави един хотел. Той е на рецепцията. Добре. Майко. О, добре. Е, откъде се здоби 100 меч? Да ви кажа, не мога да играя мултиплеер, честно ви казвам. И това не са някои приятели да са влали. Просто как не разбирам. Как? Защо? Кога? Той ендермен мога ма изкефи. Ехо. Ей. Ей, обърни се така. Добре, ще ги снимам. И това е за спомен. Щото говориха на рецепцията. Така. Имам много снимки. И аз сега да видим. И ако тук са, направо ще полудия и не знам. Ето го. Ти, аре. Кво става тук е? Дървото какво е? И... Не, аз направо взема да изтрия този свят, не. Ако и в този свят, дето записвам, се случи така, не. Еми, това беше всичко от мен. Исках да ви покая това тъпо нещо. И... До скоро. Чао.